След серия протести за чист въздух в Русе, министърът на околната среда Юлиан Попов отиде в града за среща с гражданите. Повече от 2 часа с нощи хората поставиха множество въпроси. Какво поискаха и получиха ли отговори? Наталия Йорданова следи тази тема. Наталия, здравей! Здравейте! Точно така, много въпроси бяха поставени от страна на гражданите. Имаше известно напрежение в залата по време на дискусията с министър Юлиан Попов, но на тези искания, на които поставиха хората, получиха ли те отговори? Поканила съм част от представителите на сдружение Дишай Русе и може би да започнем с неговия председател, господин Кандиларов. Това основното, което вие поискахте от министъра на околната среда по отношение на анализа на химичните вещества във въздуха на Русе, получихте ли удовлетворителен отговор? За момента да, поне получихме обещание. Отговорът беше обещание, че такъв наистина ще бъде направен, което е основната стъпка, за да се случи каквото идея с измерване и след това промяна законодателството, така че да се реши веднъж завинаги проблемът, поне специално за Русе. Това по отношение на това, да, получихме някакъв отговор. Много въпроси обаче останаха неотговорени. Нямаше просто как в тези. Хората биха казали много 3 часа, обаче те са за 12 години на своено време, са много малко. 3 часа да се решат всички проблеми, въобще са минат, да не говорим въобще за дълбочина. Един много важен въпрос, освен това какво дишат русенци. Госпожа Гарвалова, ако може малко към мен да минете. Постави се и въпроса, необходим ли е анализ за това как въздейства този въздух, който ни мирише върху здравето на хората. По тази тема получихте ли удовлетворителен отговор? Аз не съм доволна от тази среща. Първо, всяко изречение на министъра започваше с не обещавам и ще опитам. Експертни групи, които така в бъдещето ще се създават, а до този момент са работили, но ние не сме усетили тяхната работа, защото ние 4 месеца живяхме на затворени прозорци. За мен няма съмнение, че тези вещества са вредни, защото ние знаем какво излъчват тези заводи. Можем да си запалим колата и да отидем до завода и да помиришем, че това идва оттам. Това за ентипът, ще кажа, са фенолни, формалдехиди, амини, крезоли и така нататък. Тези вещества са категорично вредни и нямат място във въздуха. Ние не получихме категорично обещание, че лятото 2024 ще можем да спим спокойно на отворени прозорци, като нормални хора. А получихте ли и към Ивелина, тук се доста представители на това сдружение, получихте ли отговор по отношение на сроковете, в които ще бъдат взети конкретни мерки към конкретни предприятия, защото вие излязохте с една информация, че дори на едно от сочените за замърсители предприятия не е сертифицирана станцията за замерване на данните за въздуха. Само да кажа, че тя е сертифицирана, но не е акредитирана от Изпълнителната агенция по околна среда. Тоест, тя не се вземат под внимание резултатите. Да. Въпреки, че показват превишени стойности на еднократните стойности за нафталени паракрезол за Изпълнителната агенция по, това, по околна среда, това не е причина да алармира населението. А за по-високи санкции говорихте с министъра. Имаше ли обещания за законови промени на предприятията за мърсители по-високи санкции? Той каза, че вече са направили промени на санкциите. Не е съгласен с нашето предложение санкциите да бъдат процент от оборота на предприятията. Смяташе, че по този начин ще ощети предприятията. И всъщност това, което ме възмути от срещата е, че тази държавна институция продължава да работи по начина, по който до сега всички държавни служители работят. Те използват законите, използват държавните ресурси, за да защитават предприятията, които нарушават българските закони от нас, гражданите. Благодаря ви много. Както виждаме, полярни мнения и от страна на хората, които участваха в снощната среща. А министър Юлиан Попов се ангажира за това експертна група до един месец да излезе с анализ за това какво дишат русенци, а пък от своя страна здравните власти да обяснят има ли завишен брой заболявания, какви са тези заболявания и по какъв начин предприятията пък замърсители могат да бъдат спрени да го правят. Да чуем сега и министър Попов. По отношение на работната група, вчера казах много ясно. Ние поставили сме си срок до края на февруари. Искаме да го изтеглим дори и по-рано, за да има този доклад. Сега това с като има проблем, създайте работна група. Да, много е важно да се създаде работна група, особено тогава, когато един проблем не е ясен и неговото решение не е ясно.
по отношение на казуса Русе, който не е уникален, между другото има и други места с сходни проблеми, разбира се, не същите. Затова привличаме Министерството на здравеопазването. Сериозно, затова разговарям редовно с министъра на здравеопазването, за да можем да уточним параметрите, в които именно Министерството на здравеопазването ще участва и може да се намеси, с какво може да помогне и така нататък. И така, това е финала на твоя ден, уважаеми зрители. Още подробности по тази тема в новините. Междувременно кмета на София Васил Терзиев коментира и докладът от проверката на завода за баклук в София, която, цитирам по думите му, крещи безстопанственост, но детайлите от всичко това, което той направи като изявление пред журналистите в новините, хубаво.